Шампионски полет към футболната планета България. Той дойде на стадион Армс Парк в Кардиф. Последното изпитание за годината нашите най-силни играчи бяха наистина брилянтни. Убедиха се и в родината на футбола, че в момента България притежава световна футболна мощ. Трифон Иванов, Емил Костадинов и Христо Стоичков, както и усилията на останалите, сътвориха поредният незабравим футболен спектакъл. България е водач в седма квалификационна група за европейско първенство пред бившия вече световен шампион Германия.